Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Женя Алексиева и съм заедно с Leopard Deluxe, които ги определят като феномена на българската underground сцена. Сега ще разберем защо е това. Здравейте! Ами, да, здравейте! Най-вероятно, може би, ни определят като underground по проста причина, че вече, може би, повече от 7-8 години нямаме албум. Имаме няколко награди, направи сме адски много концерти, но примерно албум така или иначе няма. И може би заради това наистина хората ни определят като все още underground група. Какво ви вдъхновява? Собствените ни чувства и усещания за света и за нещата, които ни се случват най-вече. За музиката, за хората. Самото правене, бих казал, на музиката, самите концерти и взаимната връзка с публиката, която имаме по време на концертите. Това е най-готиното, което всъщност ни вдъхновява да продължаваме. Музиката ви е смесица от различни стилове, от различни години. Как се определяте вие? Ох, това е най-трудният въпрос, който... Да, има всичко. Ами, не мога да се определя. Аз лично не мога да кажа какво свираме. Просто, както казах, това са нашите усещания и възприятия за света, нашите собствени вкусове, премесени по такъв начин, че всеки да намери нещо за себе си вътре. Говоря за нас самите, не за публиката ни. Това е отделно. Така се раждат нещата. Всеки си вкарва своя себе си в даденото парче или нещо, което правиме. Колко парчета имате записани до момента? 10-11. Не знам вече, ние толкова отдавна ги записахме, толкова пъти ги презаписвахме, че то накрая стана една голяма каша. Има 10-11 парчета със сигурност. Има и други нови, които не сме записали. Надявам се някой ден да ги запишем или въобще нищо да не запишем, защото то нашата голяма сага. Мисля, че все пак и ситуацията, нали, в момента е такава, че не е нужно дори в момента да човек да издава албум. По-скоро лайфовете са ни по-важни и точно тази връзка с публиката, която е. И всъщност, ако може би дори за напред издадем нещо, то ще бъде по-скоро някакъв сингъл с някакво парчета и да речем с някакъв клип, ако има къде естествено се върти. И мисля, че албум просто вече като цяло няма смисъл да се издават цели албуми. То е и световна практика, хората общо взето вече работят само на сингли.